Здравейте ви, Боксенем, аз съм OPG, при мен са Captain Flame, Predator, Ekro и Chris. И това е нашия сървър. Ето, това е спауна на сървъра. Като напишете спаунотията там. И тук ще е спауни. Това са правилата на сървъра. Има много интересни плугини. И сега ще покажа World-а. А така. Той е малък. Малък е, но сървъра има ли няма 5 часа. Е, това е всичко. Има къщи на някои от потребителите. Там са и нашите къщи. Покажи я това офиса. Ето. Покажи администрацията. Сега ще ви покажа офиса, където, ако имате въпроси. Мога да ни търсите. Там мога да ни търсите, ако не намерите съобщение в чата. Ето, не отивай директно на горния етаж, де. Покажи моя офис. Ето, това са всички офиси. Влезте, IP ще има в описанието на клипа. За повече въпроси, ако имате въпроси, пишете в коментарите и това, кажете чао. Чао!